Challenger Hellcat 707 конски сили. Hellcat е разпознаваем със своя агресивен външен вид, големите въздухоотводи и отличителната решетка на радиатора. Големите джанти и широките канци подчертават спортния му характер. Автомобилът е 2018 година 6.2 мотор с суперчарджер. Както виждате, имаме и страхотни спортни седалки. Моделът е известен своето впечатляващо ускорение и мощност, като предлага динамично и вълнуващо шофиране. Това е един от най-мощните автомобили на задно. Вътрешността е съчетание от удобство и лукс със спортни елементи и висококачествени материали. Шофирането е безопасно дори при високи скорости, тъй като има антиблокираща спирачна система и контрол на стабилността. Разполагаме с спирачки Brembo, които осигуряват бързо и лесно спиране дори при най-високите скорости. Оборудване с адаптивно окачване, което позволява на шофьора да избира от различните режими на шофиране. Чуете ли се защо имаме два ключа? Защото колата е толкова мощна, че трябва да има ключ за ограничение. Червеният отключва пълния потенциал на автомобила, а черният до 400 коня. Този рядък екземпляр е само на 20 000 км и след няколко дни ще отпътува към новия си собственик, нека да е, а в Италия. MrCars.bg